връзка вечна. Малко се притесняват, няма страшно, всичко ще бъде наред. Ти ще се притесняваме. Сега ще помоля питката. Развълнувани, щастливи, изглеждат прекрасни младоженците. Да знаеш, мила мале, каква мома се гледах. Кога мома в двор излезе, слънцето мале изгрява. То не ми било ясно слънце, най-ми било мома Айлин. С черни очи черешови, с дълга коса копринена, с тънка снага самодивска. Да изпратиш, мале, годежари, годежари, мале, с тежки дарове, ръката да й поискат. Не аз ще взема, не аз ти любя, мале. Като ме питаш, мили сине, сега ще ти кажа. Малка е още момата, ала нищо, сега му е време. Дорде върба корени пуща, дорде листи зеленеят. Дорде мома хубост има, радвай се, сине, сега му е време за сватба. Расна порасна момчето ти, мале, голям мъж стана. Дойде време стопанка сам да си избере, огнището си сам да запали. Моля аплодисменти за майката на младоженеца, която ще захрани в момента своите деца. Много е важно на кого ще даде първата хапка. Точно така, дава на дъщерята, която приема точно днес. Аплодисменти, моля. Стани, стани, момина мале, да видиш каква радост имаш, че си захранила хубаво чедо, че го е похвалило цялото село. Отваряй порти, момина мале, дорде слънце не е изгляло. Постой, почакай, ясно слънце, да погледаш, да видиш как се мома прощава с майка и баща. С майка и баща, из цяла си рода. Прощавай, родо голяма, прощавай и ти рожденна майчице. Прощавай, майчинко, и ти благодаря, че си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. Тебе си, майко, аз оставям, но на тебе, майко, аз цветето си оставям. Не забравяй да го поливаш. Сутрин, мале, с росица, на обед, мале, с водица, а вечер, мале, с дребни сълци. Но както се отделя жице от слама, тъй се отделя и чедо от мама. Затова всички трябва да бъдем много щастливи днес. Моля майката на булката да захрани своите деца, да я аплодираме също, защото много трудно ни беше да изтърпи тежките думи. Много вълнуващ момент. Аз също много се вълнувам, както винаги. Прощавай, за дето, често пъти в съветите ти мъдри аз се усъмних. Прощавай, тате, за дето често пъти обвинявах теб за своите постъпки, а ти оставаше до мен добър, както винаги и мил. От теб научих се,
на вяра, честност, доброта. И днес целувам ти ръка. От днес нататък ще целувам ръка на свекър. Хайде и двамата татковци да дойдат тук отпреде, да поздравят твоите деца също. Чашите. Не на последно място искам да обърна внимание на уважаемите кумове. Моля аплодисменти за тях, да дойдат малко по-напред тук. Аплодисменти за кумовете. Изчакай малко, моля ти се. Заемете си местата по женците. Точно така. И сега таткото ще отвори шампанското. Браво, гръмна! Първото ще бъде момче! Сега сме двама с теб в едно. Ръката ми хвани. Налей да пием за нашата любов, за бъдещите дни. Нека чашите до дъно да изпием и после да ги захвърлим назад. Защото колкото са парченцата, толкова ще бъдат момиченцата и момченцата във вашия дом. Хайде да видим първо как отпивате. Първо една голяма на здравето, моля да видим. Така, на здраве, да ви е честито. Браво. И сега до дъно, моля. Без да се обръщате, хвърляте чпашките. Браво, браво, браво. Я да видим сега колко парченца има отзади. Айде. Айде, младоженеца да каже. 3. Хубаво, приброи ли ги? Да. Сигурно. А ти колко видя? Не знаеш да броиш? 3 или много? Много. Добре, или 3 или много, момиченца и момченца ще има във вашето семейство. Аплодисменти, моля. Тук виждам, че кръстника нещо се ослушва, не си изпива виното. Дай да видим как пиеш до края. И кръстничката също? Какво каза? Горчиво е. Горчиво е, нали? Айде да видим едно горчиво сега от младоженците тогава. Не се притеснявайте, вече е вашия ден, вече сте вие за цял живот заедно. Затова дайте музика, моля. Горчиво. Браво, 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 браво. Кръстника още се ослушва. Искам да видят как се изпива виното до дъно. Нещо не му е вкусно това вино. Айде, кръстник. Браво. Как беше сега? По-добре ли? Не е ли горчиво вече? Чакай аз да видя кръстницата и тя също си го е изпила до дъно. Какво е виното? Горчиво? Сладко! Не приемам такива отговори. Виното е много горчиво. Сега ще го видим от кръстниците. Хайде! Давайте, кръстници, вие се покажете на малко семейство. Горчиво бе! И режем. Тъй съдбовен и необикновен е от ранна и много ранна утрин този ден за вас двамата. След цялата домашна суета Режеп каза да, а Илин също каза да. И затова сега ще помоля булката съвсем лекичко да си понатигне малко роклята. Аз ще й помогна да й държа рокетчето. Няма значение.
видим хубав обаче. Искам още веднъж. Кой беше? Кой беше? Настъпва ли та? Браво на младоженеца. Значи, страхотен кавалер си. Аплодисменти, моля. Булката си го настъпва. Не можахме да видим от роклята. И сега така ще се знае, че булката ще й се чува думата в това семейство. Аплодисменти за това, моля. Но малко смутен и влюбен, доброволно той отстъпи, но лекичко така си помисли, до вечера ще ти го върна нещо, че така е станало. Аплодисменти, моля. И сега ще помоля отново за битката, както е традицията, младоженците ще си я разчупят. И скъпа, приближи се към теб. Айде, заставате един към друг с гръб и разчупвате битката. Моля музиката малко да помага с игриво нещо, но радостно, щастливо. Точно така. Айде да видим който поеме голямото парче. Браво! Браво на младоженеца! Че който отчупи по-голямото парче, той ще бъде главатар на семейството, той ще носи парите в къщата. Аплодисменти, моля, за този млад момък. Сърце в сърце, душа в душа. Ние всички тук желаем да бъдете цял живот заедно, хванати ръка за ръка. Аплодисменти, моля, пожелавам ви още веднъж честито. Може също сега да минат да ги поздравят. Той се едно, че дига. Sensiz yaşanmaz, anladım bunu. Bitmiyor gönlümün sana sevgisi. Sensiz yaşanmaz, anladım bunu. Bitmiyor gönlümün sana sevgisi. Dünyayı verseler vazgeçmem senden. Bendeki bu sevgi Allah vergisi. Yüreğim dayanar sevda gözümsün. Bendeki bu sevgi Allah vergisi. Özellikle düğün sahibinden diyoruz kendi damadımıza. Evet. Yaşar mı yaprağım, dal dal koparsam? Yaşar mı
kalsam, bendeki bu sevgi Tanrı vergisi, Allah vergisi, Allah vergisi. Bendeki bu sevgi Allah vergisi, Tanrı vergisi, Allah vergisi. Bendeki bu sevgi Allah vergisi. Karanlık geçemez, sen gündüzümsün. Dilimde sözümsün, iki gözümsün. Karanlık geçemez, sen gündüzümsün. Yüreğim dayanar, senin o gözümsün. Bendeki bu sevgi Allah vergisi, yüreğim dayanar, sen o gözümsün. Bendeki bu sevgi Allah vergisi. Yaşar mı yaprağından koparsa, yaşar mı bülbülüm gülden ayırsan. Ben de yaşayamam sensiz kalsam. Bendeki bu sevgi Allah vergisi, ben de yaşayamam sensiz kalsam. Bendeki bu sevgi Allah vergisi, Allah vergisi, Allah vergisi. Bendeki bu sevgi Allah vergisi. Tanrı vergisi, Tanrı vergisi. Bendeki bu sevgi Allah vergisi. Yıkılıyor. Искам да помоля някой тук да ми донесе 2 стола. Бихте ли ми помогнали? Ти би ли ми помогнал? Благодаря много. Ще ги сложим един към друг с гръб, така да седнат младоженците. Всеки ще се запита защо. Значи ще направим следващото нещо. Искам да седнете и младоженца да се събуи обувките. Булката си вече си ги е събула предварително. Моля, заповядайте. Заповядайте и седнете и си събуйте обувките, моля. Докато се събуваш обувките, аз ще обясня защо. Днес получих едно писмо. Минавам покрай почтата си и всеки път си я отварям, викам да видя дали нямам от неистините писма. Ама не било синьо и се успокоих. Отварям го, гледам. Някой ми изпратил писмо, обаче не знам кой. Анонимно. И вътре пише: абе ти днес отиваш на сватба. Двама млади твърдят, че много са влюбени, много се обичат, решили да се оженят. Ама те дали наистина се познават добре? И затова в писмото има много въпроси, на които вие сега ще отговорите. Значи, отговорите ще бъдат така. Аз ще задавам въпроси. Ако се отнася верният отговор, това е Айлин, ще вдигате по една обувка, значи женската. Затова си вземи една мъжка.
Една женска, заповядай. Ще те помоля да помогнеш с другата обувка на булката, да я подадеш. Заповядай и на тебе също, мила. Прекрасна. Значи, в писмото пише: аз доколкото знам, вашата връзка е много дълга. Не значи, че щом не сте живяли все още заедно, няма да мога да ви ги задам тези въпроси. Затова искам да бъдете честни и да ми отговаряте много точно. Първият ми въпрос е, в писмото така пише, хората искат да знаят, не съм го измислила аз. Кой е по-романтичен? Отговор, чакам. Дигай твоята обувка тогава. Аплодисменти, моля, това си заслужава, познават се децата, страхотни са. Много се радвам на този отговор. А кой е по-луд? Тук малко разминаване има, но ще се опознавате, имате много още време. Малко се чудя, защото въпросите са много такива деликатни, но нищо. Кой предложи да се ожените? Няма да гледаш подсказване, няма да... Познавате се ви. Благодаря за хубавия верен отговор. Кой обича да си